оператор в България. Притежаваме над 600 автобуса, като 30 от тях са от марката Карсан. Нашия град София, нашия градски транспорт е с една от най-гъстите мрежи в Европа. Сега петият вид, довеждащия транспорт, който ще оперираме с електрическите автобуси на Карсан. Venture, it's very good and very light to drive. And Sofia, they use it in these small buses to very tough road. It's a very small. Karsan is very good exactly for this marshruts, for this trip to make these buses. Ами изпълнява много добре това, което искахме да бъде. Маневрене, поема пътникопотока, тъй като квартала е малък. Освен това е надежден. Да, условията, които ние го използваме и подобни, е много добро. То е малко повече по-голямо от лека кола, но е по-маневрено даже от лека кола. За малки колички е перфектно. Да, позицията, окачването е много добро. Удобно е да се пътува с този автобус. Хубаво е. Да, полезно е също. И екологично е и... Това си съответно, да, добре, че си автобусчето е екологично. Тих е, безшумен, не спуска вредни емисии. Good, it's very good bus.